Здравейте, приятели, аз съм Лазар и днес ще гледам Шадол. Аз не съм си хакнал. Стегли ги тук лап и тя съм махат тази. Малко ще намаля. Добре. Знам, взимам това. Еми... Направо започвам да игра. Отваря да е. Ха! Сега започвам да играя на Линк, но това е възможно. Добре. Лелей на ръце. Добре, това е интересно, но добре. Преди бяхме на... Преди бяхме на F-Story лев. Знам, че може да е много младия хвост. Тук виждате края на най-крапаш. И то ще има още едно ниво. Сега ще излезе с оръжията, сега има другите оръжия. Ой, ой, мръд. Добре. Добре. Ха, ето видиш за това. Добре. Пак тук. Хм.
My gosh, get over the bottom before I Restar. To jest to wody, teraz szało. Добре, приятели. Е, ти изпусвам хабарата. Ей, почти. О, ти кой ще удръжи главата, бе? Кой? Кръката пиди. Добре, приятели, сега ще продължим стъпа. Приятели, кога да остана стъпа? Добре, мисля, тук да се спирам клипа, това ще след. Това ще бъде с мен.